Meta представи AI Segment Anything модел, или така нареченият SAM, за откриване на неизвестни до сега обекти в изображения и видеоклипове. Демо версия е достъпна на уебсайта на компанията. Алгоритъмът е обучен върху набор от данни SI1B, съдържащ 11 милиона изображения и 1,1 милиарда маски за анотации. Мета каза, че това е най-големият набор от данни за сегментиране някога. Сам използва различни съвети за въвеждане. Потребителят може да избере определени елементи, като щракне върху тях или използва текстови заявки. Алгоритъмът може също така автоматично да сегментира всички обекти в изображенията и да създава множество маски за двусмислени улики. Допълнение. Невронната мрежа може да работи в тандем с други модели. Според компанията, в бъдеще технологията ще ви позволи да пресъздавате елементи от изображения от AR, VR слушалки или да реконструирате обекти в 3D. SAM и SI1B са налични за изтегляне под некомерциален лиценз. Ето, виждате откъде съм извлякал информацията. Също може да разгледате и вие сайтовете на Мета. Така, виждате какво се случва, как се развива технологията. Така, ето, от тук. Горе виждате линка. Може да свалите текстовия файл. Аз бях Ванко Джи. Надявам се тази информация да ви е била полезна и да сте научили нещо ново. Благодаря за вниманието.